Здравейте, приятели! Днес е ред на едно упражнение, което ще ви удължи леко, което ще ви разтегне, което ще събуди енергията във вашето тяло. Знаете, че когато се опънете хубаво, тогава се събужда всичко в тялото ви и вие се чувствате по-добре. Трябва да разпъвате колкото можете тялото, колкото можете повече своята мускулатура, така я поддържате дълго време жива, енергична и може да ви помага и да ви обслужва. Ето едно такова лесничко упражнение за вас. Поставяме ръката не точно на кръста, а тук на хълбочната част, отстрани. След което вдигаме другата ръка хубаво отгоре, правим овална формичка и започваме да се накланяме настрани. Упражнението го правете бавничко, докато стигнете до своя предел, където можете. Ето аз стигам до тук, след което опънете колкото можете ръката. Застанете в тази позицийка и бройте примерно до 3, до 5, доколкото можете да издържите. В никакъв случай рязко не се връщайте. Лекичко, бавничко, връщате се, пускате ръката. Поставяте ръката отново на хълбока тук отстрани, а не на кръста. Пак повтарям, защото това спира движението. Ето тук на хълбока. Вдигате другата ръка нагоре. Вдигайки ръката нагоре, започва сърчицето да работи по-добре. Отново се накланяте настрани, където стигате вашия си предел, след което обтягате ръката колкото можете и отново броите до 3, до 5, до 8, колкото ви е комфортно. Връщате отново бавничко, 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 в никакъв случай рязко пускате ръката. Може да го направите 3 пъти в едната посока, 3 пъти в другата. Ще се почувствате разпънати в тази част. Влязва въздух, влязва кислород в гърдите ви и сте готови за предстоящия ден.